Glaube, wir haben noch Baden gehört. Ja. Da ist du Maka. Ei, tu ca od vreme na vreme и тука стават едни буци. И така се надигат, се една има две топки. Има никаква болка, нищо. Само за малко и се опава. И те от туи сега нещо да не да ме пускат още. Че това било контракция. Слаба. Иначе баба е добра, има си по-здвижи се. Спи от време на време, куртува. И хърка. Него тасос. Понеделник направо. То нещо няма фей работи. Така е. Нарядко. Няма ли помета? Ми не знам, тя сутрин нали беше. Не можа да я видя разписанието. Не може да видя разписанието на кометата. Ма трябва сутрин да се проверява. Тя нали до обед беше? Те постоянно с отивам за такси. Викам на един червен, той сочи това пред него. Аз го гледам, оня по отсреща вика, че бил първи. Знаеш кой не почва да се разправя, викам. И той такива ме гледат. Мълча и тоз прави така, тръгна тук, като дойдохме, викам. Аз искам Мерцедес. И той, аха, се смей. Бог ти проблемите имат тия хора тук. Ня ми вика, good luck, you country, не знам си кой. Бати тапанарите. И то се мря се смей за такси. То спава 8 евро, колко не спава той. Бахте такситата. Аз тук трябва да свира по цяла нора само за таксито. Той не може да трябва да се качвам 2 часа нагоре по този бъде. Ай, застризането ми.